Какво е за вас медийния плурализъм и съществува ли той у нас изобщо? Медиите не са някакъв отделен сегмент от цялото общество. И плурализма в тях е точно толкова, колкото в обществото, в което живеем. Той не може да бъде по-голям или по-малък от заобикалящата ни среда. Не мисля, че е на ниво. Какво да си журналист? Можеш ли да бъдеш поръчан? Поръчан като поръчан за разстрел? Или поръчен като автор на поръчков материал? Какво визирате? Автор на поръчков материал. Най-вероятно да. Има много предположения в тази посока. На мен лично не ми се случвало да изпадам в подобна ситуация. В тази връзка има ли олигархия в медийния сектор у нас и какво представлява тя? Ами, при условие, че във всички останали сфери на живота има олигархия, би било немислимо да твърдим, че в медиите няма. А освен нея, какво друго пречи и на медиите да бъдат плуралистични? Според мен народопсихологията, автоцензурата, причините са много. Те са обикновено комплексни. Вие сте били дълго време част от екипа на Нова телевизия в предаването Разследване. В момента сте в Биво. Защо напуснахте Нова телевизия? Какво ви пречеше там и по-свободен ли се чувствате? Ами всъщност напуснах Нова телевизия, която е една прекрасна медия поради промени в програмната схема. Предаването, в което аз вземах дейно участие, Разследване, беше с намален брой излъчвания от ежеседмично стана на два пъти месечно. Отделно дължината на формата се измени и аз бях последния, който беше станал част от неговия екип и се тръгнах първи. В момента чувствате ли се по-свободен в новата медия, именно Биво? Има ли разлика в свободата в двете медии? Аз лично никога не съм бил ограничаван да пиша и да снимам това, което искам. Но бива е медия, която задължава. Когато работи с хора като Атанас Чубанов, с хора като Асен Йорданов, които бяха посочени като герой на свободното слово от Репортери без граници, това е много задължаващо. Могат ли да бъдат решени проблемите с медиите у нас чрез държавен контрол или чрез саморегулация? Ами не мисля, че някакъв държавен контрол е способен да реши каквото иде в тази посока. Това е въпрос на личен избор, на еволюция. По-скоро не на революция. В тази връзка смятате ли, че Европейската гражданска инициатива за медиен плурализъм може трайно да подобри състоянието на медиите у нас? Те са с по-скоро пожелателен характер. Не мисля, че тя е в основата на подобряването на каквото и да е било. По-скоро тя може да даде една посока на развитие, но останалото зависи от нас. В този случай как може да се промени състоянието на медиите у нас? Какъв е инструментът, с който можем да го променим? Еволюция на цялото общество. Медиите са неразривна част от него. В едно изречение, защо хората трябва според вас да подкрепят Европейската гражданска инициатива за медиен плурализъм? И хората, и колегите трябва да подкрепят, защото това показва желание за еволюция, желание за развитие, желание за една по-голяма свобода на словото.